Вау! Wow! Още нещо, което изглежда страхотно на хартия, но най-вероятно изобщо скоро няма да имаме възможност да си купим. <laughs> Здравейте на всички, аз съм NoTank и добре дошли във вторият епизод на Hardware Check. Днес ще си говорим за NVIDIA RTX 3060. TI, която беше обявена вчера, а днес би трябвало да се появи по магазините. Би трябвало. <clears throat> би трябвало. 2020 година е годината, в която Хардуера на хартия изглежда страхотен, но когато погледнем към магазините, виждаме, че няма наличности или виждаме някакви безумни цени, които са супер надути и изобщо не си заслужава да се купува на тях. Но все пак днес ще разгледам 360 Ti, тъй като това е новото попълнение. В 3000 серия на Nvidia, което вече почва да става по-достъпно и бих казал, че очакваната цена за България би била около 1000 лева, може би дори малко по-малко, но ценообразуването и годината, както казах, са доста странни. Така че приемете всичките мои приказки в следващите минути. А, така с лека доза съмнение, тъй като нищо не се знае какво ще се случи, а пък и. А данните, които ще ви представя, са взети от ревюто на един мой румънски колега. А, бих казал, че може би е един от най-добрите ревюери, тек ревюери в Румъния. А, Тудор се казва, прякора му е монстро, а сайта му е Lab501. Отдолу ще оставя линк в описанието. Неговото ревю е на румънски, но вярвам, че тек хората можем да разберем за какво става въпрос. Сега, 3060 Ti. Как изглежда? на хартия спрямо останалите модели. Виждаме, че запазваме 8 гигабайта памет, имаме GDDR6 памет, каквато ползва и 3070-ката и предните карти от 2000 серия. Виждате базовата, частота, частотата на паметта, булста на клока, виждате естествено тенсор ядрата спрямо 2070 Ti примерно и предните и спрямо 3070 и 3080 Ray ядрата и останалите неща надолу 200 вата е консумацията на картата по заводските впечатления като ще видите буквално след секунди колко реално е източила спрямо теста на Tudor така изглежда видеокартата в Tech Power Up Uh, GPU-Z естествено е програмата, като виждате график с карт и сензорите. Ето тук можем да видим, че максималното количество ток, което е измучила картата по време на тестовете, които ще коментираме в последствие е 208 вата и е стигнала 73 градуса максимална температура. Като ще видите сега тестовата машина, тя е била отворена, така че Uh, било е по-прохладно, но да, ето и останалите данни за маняците, които искат да цъкнат пауза. Сега, ето това е тестовата машина, на която Тудор е направил тестовете, които ще коментираме в момента. Uh, виждате, той също няма достъп най-вероятно до 5000-ната серия на AMD и аз ги чакам вече 4 седмици и е тествал на 3900 XT. Uh, да, виждате всичките останали таймингите на паметта и всичките останали неща. Мисля, че всичко е ясно. Това е и версията на драйверите на видеокартата. И сега, започваме с GTA 5. Имаме в три резолюции и два анти-алайансинг варианта. Аз веднага си махам камерата, щом става въпрос за такива Неща, които трябва да се видят. Какво гледаме тук и какъв ни е фокуса? Гледаме спрямо 3070-ката и спрямо 2080 супер Тъй като смятам, че основно картата се бие с 2080 супер. тя идва на доста висока цена спрямо 3060 Ti, колкото се очаква. Така че е нещо, което изключително много си заслужава спрямо нея. Виждате, че 360 Ti на 4K представя почти същата производителност, малко по-добра, колкото 2080 Super. В 1440p или 2K разликата също е минимална, но е в полза на 3060 Ti. Виждаме и в Full HD нещата са доста близки. Сега, какво е интересно да погледнем, че всъщност и с 3070-ката, която идва на така 300-400 лева над нея, над цената на 3060 Ti, а, имаме доста близки резултати. Така че това е отново и един поглед към потребителите, които се замислили за 3070, но не им се Искало да бръкна толкова надълбоко в джоба. Shadow of the Tomb Raider е следващия тест, който ще погледнем, като тук отново виждаме колко са близки. 2080 Супер. Тук води даже с един кадър в every uh, FPS uh, и в uh, и на 14.40p, и на 2K, но пък на Full HD с няколко кадра е по-надолу. Вече в зависимост от анти-алайансинга имаме и друга минимална разлика. Виждаме Metro Exodus без пуснат а, Ray Tracing. На следващия етап ще видите Ray Tracing. 43 средно FPS, отново 43 за 2080 Супер. Много са близки картите и отново хвърляйте едно око и на 3070-ката, тъй като тя също е доста, доста близко с така една така доста по-висока цена, бих казал. Ето го и Ray Tracing. Между другото, ако нещо не ви е ясно, виждате тук горе информация за това на какво, какви точно статистики са тествани нещата. Но да, отново вече с Ray Tracing на 4K а, имаме разлика от а, няколко повече кадра. Тук 37 ката се представя по-добре. Но 2080 супер и 3060 Ti са доста, доста близко. Far Cry New Dawn е следващия тест. Виждате и при него числата са много близки. Тук 2080 Super в 4K води в 1440p почти едно и също и в Full HD пак бих казал, че е доста, доста близко. Borderlands 3 е следващия тест. Виждате тук имаме преимущество съвсем малко. Бих казал, че картите са много-много близко. Няколко кадъра в, като че ли в 1440p се представя по-добре и в Full HD разликата е по-осезаема, докато в 4K са почти едни и същи. Ето отново тук се забелязва това нещо. 70 при 2080 Super 71 кадъра при 360 Ti. Отново пак обръщам внимание, цъкнете пауза и разгледайте а, и другите спрямо другите карти. Но аз съм се фокусирал главно върху а, битката с 2080 Super. Тук имаме преимущество в 4K за 360 Ti. В 2K с малко по-малко. В Full HD почти същото. Dirt 5 тук имаме а, Ray Tracing, между другото, пуснат. 3060, виждате, една и съща е с 2080 Super. Бих казал и в трите теста. Имаме тук малко 3D Mark, аз мисля, че мога вече да си върна камерата. А, виждате тестовете. 2080 Super води в Порт Рояла. И виждате резултата и тук. Така, нивата на шум, първо ще започнем с отнимайте с консумацията. Това е на цялата машина. Имайте в предвид System Power Consumption с тези параметри с 360 харчи 339 вата, с 280 супер харчи повече. Също така, ето я и температурата на видеокартата, като отново кутията е отворена, а 25 градуса е температурата в помещението, в което са правени тестовете и. Не на последно място виждаме, че а, ниво, нивата на шум на 3060 Ti са, бих казал, доста прилични, с малко по-тиха е от 2000-та серия. И с това приключваме така бързия си поглед. Вие пак казвам, върнете се, дайте пауза, разгледайте детайлно. А, аз не искам чак толкова дълго да става видеото, а просто да си споделя и моите впечатления, но и да ги имате нагледно тези тестове, тъй като гарантирам ви. Тудор е супер тежък фен на хардуера и със сигурност с всяко едно число е на 100% адекватно, което ви е показал. Сега, отново идва темата. Виждал съм, но няма. Безспорно това е най-добрата видеокарта в момента на NVIDIA. Съотношение ЛЕВ към FPS. Тоест, получавате максимално много FPS. Спрямо минимално пари инвестирани в видеокартата. Дали обаче ще имам някъде по магазините скоро е не се знае, честно казано. Но според мен Nvidia много добре идват на, на място, тъй като те представят една карта, която няма еквивалент от AMD, тъй като AMD си показаха току-що картите даже те реално 6900 XT, тази, която трябва да се бие с 3090, въпреки, че там бих казал поне 3090-ката не е толкова насочена към гейминга, но да, те реално не са си изкарали най-мощната видеокарта още, а Nvidia се опитват бързо да изкарат карти, които нямат място за сравнение, тъй като с предния ви хардуер чек ви показах как буквално Nvidia клекна с хай-енд видеокартите си спрямо това, което видяхме на хартия а в последствие го видяхме и реално че всъщност AMD видеокарта се представят много добре във високия клас и определено хващат за врата здраво зелените ни приятели. Но тук нямаме еквивалент. Имаме 2080 Super, която е на много висока цена спрямо очакваната за 3060 Ti, че даже и битката между 3060 Ti и 3070 е много силна в ценовия диапазон. 3070 предлага малко повече производителност, но с още 300-400 лева отгоре и пак казвам, ако цените са някакви нормални. А, което според мен си заслужава, в смисъл нещата клонят повече към 3060 Ti. За хората, които скачат към предпочитат бюджетните решения, определено 3060 Ti няма да е бюджетна видеокарта. Тя се ако сте си купували преди години 1070 или 1070, да, по-скоро 1070, не 1070 Ti, че тя беше по-висока цена, е тя ще влезне в този ценови диапазон, в който 1070 излезна преди няколко години. А е много, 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 много по-мощна и много по-мощна и от 2070 и така нататък. Така че определено картата си заслужава много, но моя съвет е първо, че тя няма да бъде в сток най-вероятно никъде. А, второ, Предполагам, януари ще излезне и 30-60. ако наистина търсите някакви по-бюджетни решения, по-добре изчакайте напред във времето, защото вярвам, че и AMD ще искат да отговорят по някакъв начин на цялото това нещо и да, за да има конкуренция. Конкуренцията ражда по-добрите неща и това го виждаме през последните години много силно с настъпването на AMD. Свалиха Intel от трона, на път са да свалят и Nvidia от трона, което е страхотно за нас потребителите, тъй като повече производителност, по-низки цени и нещо, което е най-големия проблем. Даже аз не знам, ние си ги говорим тия неща, защото аз ги чета. Интересно ми е да се информирам за тях. Интересно ми е да изподеля и на вас моите впечатления за тези работи, но буквално ситуацията е виждал съм, но няма. Гледаме картинки, обсъждаме някакви неща на хартия, но по магазините нищо не се случва. Но предполагам, че това е тази година и се надявам, че с следващите години нещата ще са по-окей, ще има сток на всичко, тъй като както започнах видеото, всичко на хартия изглежда страхотно, обаче когато тим в магазина и, и не го няма. Така, споделете и вие вашите впечатления относно 360 Ti, какво мислите за нея и естествено, ако смятате, че нещо съм пропуснал или нещо не съм казал както трябва, тъй като аз буквално си изливам цялата информация, представям си е така, докато примерно си четете нещо или си пиете чайчето или кафенцето, да преслушате просто информацията ми за новите видеокарти, тъй като се старая с този така хардуер чек да ви информирам за нови интересни неща. Да, ако вие е харесало видеото, не забравяйте да цъкнете по един лайк, дизлайк, разбира се, ако не ви е харесало и ще се видим скоро с следващия епизод на Hardware Check, след като излезне нещо интересно и ново, което смятам, че е, ще е готино да ви го споделя, ще го обсъдим в следващия епизод. Чао-чао от мен, машини и всичко най-най!